Здравейте всички! Аз съм новият ютубър Creepypasta BG. Аз съм Creepypasta BG. Може да знаете този канал. Но моите първи гости като напишете Силвестър Основ, там ще излизат клипа на Creepypasta BG. Добре. Значи, днеска, тъй като не съм снимал отдавна, защото се бях забравил първата на канала, ще днеска малко да поиграем, нали, Майнкрафт, значи. Окей, сега ще съм. Окей, така съм. Добре. Ще играя един момент. Добре. Така, това е Пурбеги. Creative. И да. Това е нещо, което не знам какво е. Така, вижте. Моя порт. Ето го. Порт. Вижте тук. Зихата. Вижте, това е моят мъничък замък. Но сасните. Това е моята къща замък, което не е много хубав замък. И това да познате канала Силвестър Асенов. И ето го. Ето я къща на Силвестър Асенов. Добре. Това е тъмницата. Така горе са шоповете, асасин шоповете, weapon shop и armor shop. Така горе разни такива работи, не ги знаете. Шовей. Добре. Това да ни казвам какво е. Това е админ хауса. Сега ще ви покажа от по-близо. Един момент. Така. Да го покажем от това наблизо. Така, това Xbox мъничък, нали? Добре. Добре, това не е как трябва да бъде. Както аз искам да бъдете. Добре. Сега. Първия етаж. Сега да отидем на горния, където се намира също така нашата туалетна, която е изкрипана. Чакай да направим нова туалетна, защото виждате какво става. Опалянка! Добре, така, на малка нивка, да се направим. Така, да отидем до нашия комп. Добре. Да, може да се струва странно, но ако видите разни грифове от един лоби. Ето го. Така. Това да ни казвам какво е. Малко две слушалки до пенис. Добре, това ми е първия клип с този профил. Просто нямам търпение да започна нов живот за снимане на клипове. Кажем, моля ви се, абонирайте се, защото на стария ми канал имах само 2 сабскрайба. А сега мога да говоря за това, защото не можех да говоря, за това не ми бяха писали коментари и разни такива, не са се абонирали. Но дано са и помогнали предишните ми клипове. За сега имам друга работа. Добре. Да, много ясно чето. Добре. Да. Това е Пурбеги. И решил да ви покажа моя плод. Един момент. Не сте видяли всичко за Пурбеги. В описанието ще ви дам IP-то. Добре. Опа. Един момент. Сега. Така. Тук съм. Skyblock има, PvP има, Lobby има, Survival, Creative, Skywars.
Не, ще помогне да учите на... Малко Skyblock няма да е лошо, наистина. Ще видите моят Skyblock. Аз мисля, че има хома, какво стана? Добре, изтрит. Добре, ето го моя Исланд. Добре. Стигна, че ще имаме всичко необходимо. А на си градинка можем да си направим хляб. Добре. Да се обереме нашата градинка и да засадиме нови семена. Добре. Тук трябва да има едно семе тук, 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 тук и тук. Опа. Трябва да сложим това семе точно тук. За да е на по-безопасно място. И това е моят Skyblock. Да, спамват ви такъв Skyblock и отдолу, знаете ли какво има? Опанянка, има рудки. Ето виждате Iron. Тук има Iron. Ма сега не мисля ходи да го бирам, защото не трябва да ни падне. Добре, тъй като гледам, сега не ме лаги, бе. Аз съм кай... Да, и забравих да ви кажа, че това е новият ми канал. Guide BG. Да, ще го повторя пак. Guide BG. Окей. Това е моя Исланд. О, цветенце. Това маргаритка ли е? Да, бяла маргаритка. Да сложим и така. Водата да тече така да е живо и здраво. Опа, ето помоха. Добре. Окей. Добре. Това е първият ми клип. И мисля това да е краят на нашия клип, дами и господа. Добре. И аре, бай.